Така, ароматерапията е най-приятното, най-лекото и най-мекото от всички въздействия върху човешкото тяло. Защото можем да си я доставим по всяко време. Обикновено, когато цъфтат при нас цветята, дърветата, какво ли не, а когато вече сезона не е подходящ, тогава ползваме етерични масла. Искам да обърна вашето внимание. Какво е етерично масло? Качественото етерично масло, а не глупостите, за които пишат и карат търговците, хората да ги приемат вътрешно. Етеричното масло е много силно. То обикновено, класиката е да се прави както ракията. Водно-парна дестилация. За да е много, много, много добро. Примерно за 1 килограм етерично масло от рози отиват между 1 и 5 тона розови листенца. Розата, искам да си запишете и да знаете, че е най-силният антисептик от всички масла. Това ни беше казано, макар че никъде не е написано в английските източници. Аз съм проверила всичко, каквото ми е било така от 2000-та година нататъка. Това ни беше казано от председателката на Международната федерация на ароматерапевтите, седалище Лондон. Когато я запитахме кой е най-силният антисептик, тя каза вашата роза. Второто нещо, което искам да кажа за розата, ние сме българи и тя трябва да се употребява. За какво ли не? Тя е изключително създание на много по-мъдри цивилизации, пластове, нали? Както и да ги наричаме, но в нея всичко е събрано. Тя лекува всичко. В английските източници са скрити нейните качества, докато руснаците и поляците, там където има развита ароматерапия, нали, и аз съм имала достъп до тези книги, да, там са описани, там се казва директно 1:1, че тя лекува радиационна болест. Нали се сещате? И куп други неща. Така че много моля да се употребява розата. В момента, за съжаление, проверих на един от нашите заводи и на още едни много така известна фирма, които продават розово масло, твърдат, че е чисто. В момента, в който го проверих, 80%. Частника обаче, който продаваше в магазина в София, му е 100% розата. Искам да ви кажа каква е дозировката за розата. След това ще говоря вече и за другите масла. 1 капка розово масло в 50 мл базово масло. Базово масло е това, което е направено, обикновено студено пресовано, за да е лечебно, олио. Може да бъде зехтин, може да бъде бадем, сладък бадем, може да бъде костилки от най-нежното за козметиката е маслото от костилка от кайсия. Така, може да бъде от житни кълнове, нали, направено, от какво ли не, всякакви неща може да бъде. Важното да е студено пресовано. Повечето от маслата, които се продават в бутилирани, няма да цитирам, нали, фирми, не е студено пресовано, нищо, че пише, че е такова, защото са изпекли ядките и когато са изпечени, извинете, за да пуснат повече масло, по-голям рандеман да имат, за мен това не е вече студено пресовано масло. На мен ми го правят приятели. Нали? Моля? Как да знаем коя роза е на 100% и не коя е? Ами, взимате си от производител. Да, да. Има. В Розовата долина има много честни, добри, прекрасни производители, които наистина маслото им е 100%. И молите някой, който по-опитен, приятел, нали, знаещ или близък, да ви каже дали е такова. Това, което се продава в момента, нали, в малките 1 грам или там колкото са, най-маничките се продава в москалчета, нали, за чужденци и за българи, е 80%. Нищо лошо. Аз не казвам, че е лошо, но аз предпочитам да си вземете от производителя.
да поддържаме нашите производители. Те са невероятни, притискат ги. Мога да ви кажа, че лавандулата е просто безобразие там, защото французите имат много лоша лавандула. Лавандин. Те от години го отглеждат, от миналия век се отглежда и той е с селскостопанска култура с много ниски енергийни качества и други. Нали, вредни неща. И за да получат, те много потребяват лавандула, с нея се дезинфекцира всичко. Малко лавандула ще ви предпази от, да кажем, от бича, който на времето е бил миналия век. Това беше туберкулозата. Да. Няма да цитирам всякакви, нали, има ги, който се интересува, ще ги види. Цифрите, които са. Колко малко в... Аз имам приятелка, която е зъболекар, изключителна дама. Тя си чистеше, значи от 3 години се чисти кабинета лично с лавандула, разтворена във вода. Нали? И при нея няма зарази, няма нищо. Тя лекува зъби, за разлика от много други лекари, зъболекари, които ги вадат просто. Така. Сега, да уточним. Значи, за мен етеричното масло е направено както следва, с водно-парна дестилация. То се употребява в много малки капчици и никога, забележете, никога не се взема с вода, разтворено. Защото причинява малки микроязвички по хранопровода, които после ви дават неизвестно какви, нали, признаци, и не може да се хване каква болест е, какво е, що е, защо имате някакви проблеми. Търговците лъжат, за да може да купувате и да пиете всеки ден. Пият се, запишете си, ако обичате, пият се разтвори, масни разтвори, спиртни разтвори от билки, оцетни разтвори, или просто чай, водни разтвори. Това е за пиене в капки. Нали разбирате? В капки. Така както, примерно, е прополиса, на капки се пие, по същия начин се пият и другите неща. Можете да пиете, да. Направете си. Като искате нещо да го пиете, окей. Аз ви съветвам, например, да си купите розова вода от производител, защото в нея плуват мънички капчици и тя изглежда леко мътна. Как да познаете, че розата е истинска? Това са само практични неща, за които ще говорим. Другите може да ги прочетете във всяка една книга, учебник или каквото и да било. Розата, ако я сложите, ако е истинска, чистичка, ако я сложите в хладилника, тя замръзва. Той става както... Има ли някой, който е слагал в хладилник зехтин? И розата замръзва. И маслото, истинското масло от здравец, което не се продава у нас. Произвеждат го, всичко отива в чужбина. Всичко, за голямо съжаление. Това, което казва, че здравецово масло, не е здравецово масло, а е масло, обикновено от Египет, идва от другите страни, от Индрише и е прекрасно. Гераниум се нарича, защото българския здравец, вие може да си направите извлек за здравец. Вие знаете, че се препоръчва да се яде полистенце здравец, да се дъвче при високо кръвно, нали? Така, така. Защо да не си направите един маслен извлек от здравецов? Какво ви пречи? И от рози може да си направите. От каквото искате. Направете си маслен извлек и си го пиете колкото искате. Аз, например, ви съветвам розовата вода можете да слагате по една лъжичка в чая, който пиете. Или в това, което правите, някакъв сладкиш, нещо, какво пречи. И другото нещо, всички са се побъркали по аромалампите. Да, ама аромалампата, като го печеш на ток, не знам какво става, аз нямам такава. Аз предпочитам аромалампата ми да е от обикновена, значи глинените са най-добри, защото там са 5 елемента съчетани. Сипвате, вместо да наливате в другия начин за ползване на масла, който е безвреден, на етерични масла. Говоря само за етерични масла. Това е аромалампата. Първо слагате Съжалявам, не съм донесла просто, не бях готова.
Слагате в съдче някакво, отдолу има жив огън, това е една свещичка. И в съдчето желателно да е по-обемно. Тези китайските, които ги продават тук, просто нищо не стават за около час и нещо се изпарява водата и загаря маслото. Първо се слага вода и след това масло, защото маслото като загори е много неприятно, трудно се стържи и мирише лошо. Така. Другия вариант, по-лесния, за който може да ползвате маслата, е взимате някакво съдче или генче, слагате 10 капки или колкото тръскате така, слагате водичка и потапяте една кърпа чистичка. Изтисквате кърпвате и я слагате на радиатора. Окачвате я на въженце. Ако има детенце, слагате на нещо, нали, близо до него, просто да виси, за да може да го диша. Искам да ви кажа, че много добри резултати се получават при децата, по-големичките вече, които ходят в детска градина, когато вечер, като се върнат от детската градина, има някакъв аромат в къщата, който майката се посрала. Може да е арома лампа, може да е просто така да е фъшнала. Никакъв проблем да си направите, да смесите във вода малко етерично масло в спрей и с него да понапръскате. Аз пръскам пода. Обикновено даже не с спрей, а с шишето лавандула штрак. След като гостите си отидат, отварям широко прозорците, за да излезе тяхната енергетика и на пода казвам штрак, штрак, штрак с шишенцето. И всичко е наред. След гостите винаги има остатък енергиен. Винаги. И за съжаление, енергията, която преобладава и е проблематична, това е енергията на завистта, която не се споделя. Обаче я има. Получава се. Така. Значи разбрахме се за етеричните масла. Те може да ги разтворите. Ако искате да ги ползвате за външно, много лесно, много простичко. Взимате някакво масло, каквото имате. Може да е олио, ако ще. Най-добре зехтин или каквото имате под ръка, естествено масло. Желателно естествено. Една супена лъжица, супена, ма не истинска супена лъжица, а не тези, които ние ядем сега десертните. И в нея 3 до 10 капки, зависи от маслото. Има масла, които са по-слабички и могат и зависи, нали, какво ще правите. Примерно маслата, които са от цитруси, те обикновено са не са минали водно-парна дестилация, са цедени масла. Центрофугирани и така нататък. Пресирани. Много са приятни, много бързо излитат. Те са прекрасни анестезици. Значи помагат ви и дезинфекцират и премахват болката. Тоест, ако ви щипне комарче, нещо друго, ако имате под ръка някакво такова, веднага го цъквате и си намазвате местенцето. Тях може да слагате по повечко. Има много добри етерични масла, които вършат работа прекрасно. Но ако е някое по-тежко масло, извинете, нали, 1, 2, 3 капки, не повече в тази лъжица, която е за цялото ви тяло масаж. Нещо, ако ви боли, може да ползвате всички масла, които снемат болки, които са така наречените топли или подправките, които са. Розмарин, черен пипер, кардамон, ако имате, и каквото друго се сетите. Нали? Тези масла, които са топлите. Канелата е много опасна, защото зависи, нали, къде е правена. Аз имам една, която е виетнамска, страшна канела. Дори когато я сипвам, без да пипам от някъде, просто от парите по ръцете ми, като се пипне, след това горя 2 дена. Аз съм свикнала на маслата, нали? Защото те се наливат с големи пипети. Свикнал съм да ги дишам, не би трябвало да ми има нещо, уви, има го. Така, искам още нещо да кажа за едно масло, което е страшно модерно. Това е ригана. Извинете, на мен като ароматерапевт аз съм давала дума, че няма да давам маслото от риган.
на хората за ароматерапия, а камо ли за пиене. Това беше 2000-та година. Нали? Ние имаме прекрасен Риган. Моят дядо беше билкар, закупчик на билки, на плодове и обясняваше на хората как трябва да берат билките, гъбите, плодовете. И на мен винаги ми се е карал, като ми види, че взимам Риган да слагам в чай. И казва, разбери, той е отровен. Малко, казва, едно само цветченце на чая и не гъст, защото един от старците се беше отровил. Направил си чай за по-хубаво, нали? По-така твърд чефир, ако знаете какво е. Тоест много силен чай и хвърля от топа, разбира се. Така че много моля с маслата, първо да не ги пиете и второто нещо, което моля да си го запишете също, това е с тях, с етерично масло не се прави инхалация. Тя е равна на венозна инжекция. Събирате двете граници на кръвното налягате и тупвате. Разбирате ли, ако е силно маслото? Има куп книги, в които пишат глупости на търкалета и също така, в интернет няма да казвам какви простоти върват. Дават примерно 12 капки масло от розма. Аз ще припадна от това. На мен ще ми стане лошо. Нали? Или още други силни масла. Това, което е силно масло, мащърката, например, е прекрасно масло, но това е абортивно масло. И не само. Куп мизерии може да ви направи. Аз ще го набилка, извинете. Значи, много ви моля, правете си инхалации с билки. Какво по-хубаво от това? И не повече от 5 дена. Аз съветвам 3 дена една билка да я дишате. Лайка, липа, каквото ви хареса. Толкова прекрасни билки имаме. Примерно, още аз безкрайно харесвам официналис, градински чай на български, салвия официналис. По-меката обаче и по-добрата, която пък за зъби е страхотна, това е салвия скларея. Още я наричат конски босилик. Тя е невероятна за зъби, просто лекува. Да. Така, сега искам да кажа за маслата, които са така наречените базови масла. Това са масла, в които значи имаме етерични масла от една страна, които можем да ги ползваме всякак. Аз съветвам да ароматизирате с тях. Може да сложите на тампонче, на някаква играчка плюшена, да кажем, за да може да се изпарява. И винаги това ви дава едно прекрасно усещане, защото вие не го усещате. След някъде около 10-15 минути, душейки нещо, дори да сте напарфюмирани прекрасно, вие няма да усещаете 20 минути, да кажем. Прага на чувствителност при различните хора и при един и същи човек в различни моменти от живота е различно. Така че вие може да не го усещате, обаче всичко да е около вас просто мортус. Аз, например, веднъж се полях с карамфил, беше страшна работа. Без да искам. Разлях истински карамфил, много хубав. Къща беше невъзможно за мирисане. Отворих всичко. Отгоре на всичкото и аз се намирисах, дрежки, това свалих. Въпреки всичко миришех на карамфил на няколко метра. Така че много внимателно, когато работите, миризмите остават. Всичките етерични масла са антисептици. Първото, те чистят. Никакъв проблем да си сложите една цитронела, която я препоръчваха за какво ли не. Цитронелата е прекрасно масло, обаче много силно. И с него се употребява обикновено да се обработват ранички, рак и така нататък. Не ви светвам това да се занимавате. Толкова неща искам да ви кажа, времето ми е не много. Така, за базовите масла се разбрахме, че това са студено пресовани масла. Най-лесно е зехтин. Купете си го обаче от Турция зехтина, защото не съм убедена, че гърците предлагат качествен зехтин. Аз мога да се ориентирам в българския слънчогледов шарлан, както му се казва, защото съм захранена с такова баба ми и мога да го подуши, мога да разбера истински или не е ли. И когато е слабичък, значи е печен. Печен, да.
Продават го за така, ама не е такъв. Той има прекрасен мирис и трайността му е по БДС стандарта 1 година. Така. Имаме добри масла, които се правят от гроздови снемки, базови, в които може да разтваряте. Чудесни, те са за млади момичета, за кремове, за това. Много, много добри, много меко. Това е най-лекичкото от маслата. Базовите. Сладкия бадем е окей навсякъде. Житните кълнове също са прекрасни. Какво ли не. Има още нещо, което е много добро и това е сафлора. Това е един будил. Един будил, който има много добри качества. Обикновено го скриват, защото го ползват за разтваряне на билките. Сухата билка се разтваря в сафльорово масло, защото то е прекрасно, има много добри качества. Можете да ги прочетете, в интернет ги има. Да се разтвори в сафльоровото масло и след това да го ползвате. Значи аз ви съветвам да ползвате ваши извлеци. Дали ще го направите невен с свинска маса, искам да обясня с какво аз бих правила и правя, когато имам време. Ако ли не ползвам на приятели, които правят, аз ви съветвам да ползвате свинска маса. И ще обясня защо. Свинята е единственото животно, което може да износи човешки органи. Те се прикачват по няколко на свинята и когато има нужда да се направи трансплантация, се резват и се прикачват на човека. Нали? Слагат се, зашиват се. Свинята има изключителни качества. Защо е забранена да я ядат арабите? Даже и при нас и в Библията четах някъде, че и там не съветва да ядем свинята, защото е много близко до човешкото месо. В момента има отвратителна скрита кампания. Миналата година, мисля, че за изкуствените храни и това дадаха най-добрата награда за сандвич с вкус на човешко месо. Така че много внимателно с всякакви работи, освен с какълците. Това вече се разбрахме за хитина. А за вазелина? Нали добре, ама някой казва, че не е хубаво, не е полезно. Кое? Вазелина. От какво? Зависи от какво. Във вазелина могат прекрасни неща да се разтворят. Истинския бор вазелин все още го има. Нали? Но аз ви предлагам, ако правите нещо вкъщи, ще ви обясня, значи обяснявам ви, свинята е най-близка до човека. Японците започнаха да вадят, какво беше, кръвен серум от свинята. И тогава всички скочиха екстрасенси наши и така нататък, защото човешкия не достига. Мисля, че беше кръвен серум. Нещо правех от него, от свинята. Така че, сега да се върнем за ползите за нас. Може да си направите кремове, както искате, с 1-2 капки етерично масло, ако нямате билката, за да си я направите, нали, да изпържите, да кажем. Как става? Желателно е да вземете не от горния пласт кожа, който се прави сланината, а от вътрешностите. На мен, когато колиха на село приятелки и това, аз ги молих винаги да ми извадят на мене вътрешната част на свинята, защото я разтварям, изпържвам я, режа я на парченца, изпържвам я и за да не мирише, нали, на свинско и на това, можете да я направите по 2 начина. Едното е с прясно млеко. Както е маста, нали? Слагате прясното млеко да се вари заедно с маста. После я оставяте и изхвърляте остатъка от прясното млеко и остава маста. 2 пъти като я направите, никаква миризма. Изумително кожата ви става прекрасна. От това по-добро средство няма. Нали? Има химиците, нали? Мисля, че знаете, че плацентите се събират от майките и отиват в чужбина. И така нататък. Няма... Нали, това е друга тема. Но аз ви съветвам, свинята е много добро. Тоест, свинската маса, направена от вас. Другия вариант е с вода, също се чисти. Но с домашно пресно мляко е изключителна. Тя става пухкава, прекрасна, лекува всичко. Каквото и да не мажете с нея, минава много бързо. Много бързо. Съветвам ви каквото можете да правите за себе си и за близките си.
Когато нямате нещо, можете да добавите. Нямате съответната билка, не може да я намерите, има проблеми. Или да кажем, аз има магазини, в които не бих си купила билката. Защото съм капризна. Билката трябва да е с цвят, т.е. сушена на сянка. Нали? Изключителната... Една единствена прави изключение, това е невен. Пардон. Което се държи на слънце. Жълтия кантрион, ако не се лъжа. Да не бъркам вече нещо. Ами мисля, че се слагаше на слънце. Жълтия кантрион. Мисля, че. Но трябва да се провери. Защото на мен ми го правят приятели, аз там просто вече съм забравила на времето много отдавна. Така. Всичко друго се суши на сянка. Слагате го. Съветвам ви да пиете чайчето, особено на децата. Малките дечица са много чувствителни. Искам да ви кажа, че ароматерапията е тежка артилерия за малките деца. Твърдо. Малките дечица и по-големичките отлично реагират на хомеопатия. И още по-добре, както и вие, ще реагирате на капките на доктор Бах. Те са още по-фини от хомеопатията. Вършат работа. Особено за малките деца. Нямам думи. Така. Разбрахме се, че е добре да имате, особено при грипни епидемии, е много добре да имате аромат в къщи, да има някакъв за час, за два при вечер, като се приберете от работа и това. За малките дечица след детската градина нещо да има. Ако не, сложете една кърпа просто. Мокра кърпа, цъкнете, нали така, с шишенцето, каквото имате и ги сменяйте. Това, което искам да ви кажа, че билки повече, чай от билки, повече от 5 дена не се консумира, защото се алергизирате. Много е важно. Поради което аз ви съветвам повече от 3 дена да не е употребата на един и същи чай. Или каквото и да било. Така, още нещо искам да кажа, че може да добавяте във вашите козметични продукти, още по-добре да си ги направите сами, вкъщи по някоя друга капка лавандула може да сложите. Прекрасно, лавандулата е единственото българско масло, което расте по нашите, което може да се употребява директно върху кожата безпроблемно. Лавандулата. Изключително масло. Нашето е над всички масла лавандулови. Аз 2-3 години ходих по петите на главния фармацевт на завод Лавена, които имат изумителна лавандула. И досаждах, кажи ми ти защо вашата лавандула е супер ниво. Примерно председателката на Международната федерация ни донесе най-хубавата френска лавандула, за да я подушим, и най-хубавата английска, нейният мъж беше производител на лавандула. Нищо не сруват пред нашата. Нашата дава такъв фин аромат, толкова невероятен, разбирате ли? И питайки Димка, госпожа Димитрова, за съжаление тя вече отдавна не работи там, защото съсипаха завода, вече е в София, тя е с прекрасен английски, така, работи в фармацевтична фирма, внос-износ. Както и да е. Да, и тя ми обясни, най-накрая се сети, вика, бе, Росе, казва, ами аз ви давам от нашата нива лавандулата. И тя е между Мадарския конник и още една тракийска могила, която е изумителна. Там има много интересни цветя. Цялата е в цветя. Много ми харесва, те ме пращала снимки оттам. След това ходих да я видя. Тя казва, е между това. За това е тази. След това си казах, дай ми тогава и от първата, нали, обикновено при нас имаме две реколти, дай ми, викам, и от първата, дай ми и от втората. Те са различни. И по вкус, и по мирис, и по качества финни също. Защото съм терорила приятелки, нали, ясновидки, приятели, контактьори, да кажат кое е най-доброто, давайки им примерно 7 вида иланг-еланг или 5-6 вида лавандула. Кой е най-добрия?
Никакъв проблем. Българската. Българската, да. Иланг-иланг е прекрасно масло, но то се прави от... То се прави от цветя, които са... Изфръква ми думата. Няма значение. Така, какво дава иланга? Каква е разликата? Значи, всички считат, че той е супер така, стимулатор за сексуални контакти, за любов и така нататък. Да, цветята от иланга се слагат, се поръсват в леглото на младоженците в източните страни. Обаче за мен иланг-илангът ни дава как работи той. Той ни дава, вкарва в нашата аура чужди радикали. А аз искам в моята аура да са моите, истинските. Това, което ми е дадено от природата, от Господ, няма значение как ще го наречем, от мама и от тати. Поради което не съветвам да се използвам. Искам да ви кажа, че афродизиак е масло, което работи за сближаване на хората и по-точно сексуално сближаване се има предвид. Всички масла са такива. И ще ви обясня защо. Как работят маслата на финно ниво. Едно масло, когато мине, пример, че когато мине една жена или един мъж с прекрасен парфюм по улицата, вие сте в лошо настроение, в момента, в който го подушите, къде отиват мислите ви? В някаква много по-приятна посока. Разбирате ли? Ароматът е този, който много бързо влияе. Искам да ви кажа, че в някои магазини, в Япония, например, специално се впръскват много незабележимо количество етерични масла във въздуха, за да могат хората да купуват. Хитрите продавачи на имоти, за един имот, който не се купува, какво правят? Ръсват малко, нали, масло, за да може, което не се усеща, нали, на прага на усещането, и хората го купат, казват колко е хубаво тук, колко такова. Правени са много опити, две еднакви стаи. В едната леко я парфюм, нали, малко парфюм дават, съвсем маничко количество, да не се разбира, и вкарват групи в едната, в другата. Коя е по-хубавата? Има ли разлика? Те твърдят, че едната е по-светла, по-голяма стая там, където е направено с парфюм. Така. След това искам да ви кажа, че във всички казина има задължително едно дърво, което трябва да расте. Защото то е дърво, което разтваря кисиите, портмонетата на мъжете и на жените. Цветовете му. Има го и на етерично масло. Моля? Бергамот. Бергамотовото дърво. Да. Така че, ето ви, нали, различни... След това японците, освен това, те като по-така техническа нация и нация, която няма земя, няма много и е сложно, те направиха много любопитни работи, нали, по отношение на земята. Тук няма да ви разказвам за това, защото това ми е друга тема, която с удоволствие говоря на нея. Искам ние да си произвеждаме всичко, каквото нашата земя дава, и да се лекуваме с нашите билки. Главно. Не, че не може да сложите една или две капка пачули. Пачули е изключително масло, което е много древно, още остатък е от хиперборейската раса от тези времена. То е полудърво, полухраст, с качества като на розата, същите. Изключителен хармонизатор. Розата е изключителен хармонизатор. Сложете си по една капка, ако може да е във вашата крем или там каквато. Една капчица, не повече, достатъчно е. Дори по някой път, когато разтворите розата в 50 мл, може да ви изглежда, че е слаба, но тя не е слаба. Това е истинската дозировка.
И ще обясня защо. Защото когато ние подушим аромат, определен, нали, достигне до нас, ние го усещаме и той навлиза в нашата аура. И аурата поема тези спектри, които на нея и липсват, няма ги. Ето това е начинът, по който се лекува. Какво усещате, когато отидете в планината? Ами чист въздух. Ама прекрасно се чувствате. Нали? Нищо не правите, не се мажете, нали, дишате само. Когато отидете на една чудесна поляна, по същия начин се чувствате, защото там нещата са истински. Истински. Искам да си докарате в къщи истинските неща. Цветя, аромати, билки, храна особено. Особено. В момента ни съсипват по отношение на храната. Това е друга отделна тема, болезнена. Така, искам да кажа и още две думи за още една употреба, която тук не засегнахме. Това е в сауната. Когато е топло, значи никога не се ръси директно върху камъните и това. Там също е добре. Аз ви съветвам, вместо да купувате и да си харчите парите за масла от бор, ела, прекрасни, кедър, евкалипт. Това са много добри масла. Много добри масла, обаче се развалят много бързо. Боровото масло е добре да се държи, то терпенизира, нали, преобръща се в не особено приятни съединения химически, терпени и е добре да се държи в хладилник. Така, качествените масла, това, което е скъпото масло, аз го държа увито в станиол и в дървено съндъче, ковчеже, няма значение, или в хартиено. И винаги имам някакви така наречени неутрализатори или защитни елементи, които ползвам, за да мога да запазя истинската същност на етеричните масла, защото те са много чувствителни. Те просто попиват всичко. Веднъж бях забравила, бях сложила маслата много горещо в София и ги сложих в хладилника, така както са затворени. И сина ми отваря и след малко изревава, нали? След един ден или колко ден. Викам, мамо, на какво прилича сиренето? Вика, мирише на цветя, на рози. А шишенцата ми са затворени, нали? Искам да ви кажа, че те са много чувствителни субстанции и излитат при затворени тапички, колкото и да са качествените тапички, колкото и да слагам, нали, да уплътнявам и така, те излитат. Най-много се ядосвам на едни прекрасни масла, което е синята лайка. Аз имам много качествено, но тя просто излита. Много рядко я употребявам при алергии при малки деца. Синята лайка. Обаче тя излита. И от пълно шишенце имам толкова останало. Така че имайте предвид. Така, искам да кажа, че по отношение на срока на годност на маслата, глупости на търкалета, 2-3 години, те са безкрайни, ако маслото е наистина качествено и не е разредено. Значи могат да ви седат години, докато не загубят аромата. Аромата се натрупва и става по-добър при качествените масла. Това са розата, пачулито и други. Имаме също много хубаво масло, което не може да се купи на пазара. Дори когато аз се молих на Емил Амазов да ми продаде 5 мл, да, там рандемана е много мънчък. Всичко се изнася, за голямо съжаление. Това е билката, която бих искала да употребява всяка една българска къща. Това е маточината. Да, това е скъпо масло също. Малко по-евтино от розата. И ако случайно ви падне една капка, не повече в 50 мл. По-добре е по-малка концентрация, отколкото по-голямата. Когато в повече ви дойде маслото, то запушва вашите фини канали. И вместо да изпишем вежди, нали, си правим неприятни последствия от това. И после чудим защо така. Ами да, защото сте се пренаситили
И в никакъв случай по-голям... Значи, лечението е в дозировката. Примерно за лавандулата ще ви дам, защото това наше масло е прекрасно. После искам да кажа 2 думи под стета, ако забравя. За тия 3... чайното дърво. Лавандулата се употребява както искате. С нея може да ръсите навсякъде. Нали? Нищо няма да ви стане, може да се мажете, при когато се изгорите, когато ви ухапе нещо. Аз, например, си носех обикновено, докато децата ми бяха по-малки, си носех лавандула задължително в чантата, като паднат, нали, с лавандула. Ако са момченца, ги учите, вадат пишката и пикаят. Защото никога не се получават проблеми. Няма винаги йод или кислородна вода, или дори ракия. Малките деца винаги падат. И за да няма проблеми после, да няма тетанус и прочее, се пикае отгоре. Това е много стар народен метод. Много важен. Това важи и за жените, но при нас е неудобно. Макар че сега направиха вече специални гащи, да ги нарека, в които може да се пикае. Нямам думи. Така. Това е друго. Така. Значи лавандулата е много добра да си я носите, обаче тя е добра за какво ли не. Ако ви стане лошо, винаги може да сложите една ръка да подушите, на някой да дадете. Същото става и със здравеца. Разтрива се здравеца. Или другото, което може също да помогне, нали, растение в къщи, което има ли под ръка, това е, как се казва, гераниума, мушкато. Мушкатото също може да помогне. Те са от едно и също семейство. Здравеца, гераниум макроризум. Там има различни видове здравецът, но ние говорим за нашия, който ние си го потребяваме. Той е прекрасен. Направете си извлек от него. Ма направете си един крем. Моля? Извлек от здравеца. Извлек. Както правите. Някога правили ли сте с невен? Извлек. С мас. Същото. По същия начин. Значи пръжвате го и го махате. Оставяте го да изтине. После може да добавите още една порция. Нали, зелени листа. Нали. И пак така. На слаб огън, на много слаб огън. И от всяка една билка може да направите такъв извлек. Всяка една. Аз, например, бих ползвала билката на Левски, котешка стъпка. Изключителни качества има. Левски не на празно я е носил в сухо състояние и рани е лекувал, и пил на капки и така нататък. И на чай е правил. Така че, моля ви се, имаме изумителни билки. Не искам да говоря за още една билка, смрадликата. Маслото от смрадлика е отровно. Не ви съветвам етерично. Аз имам такова. На мен ми правят всичко, каквото поискам, приятели. И заводите по някой път, тихо, кротко и тайно ми дават. Каквото съм поискала, са ми дали. Сега вече се смениха хората, дойдоха някакви нови, които не разбират, които така, няма значение. Било какво било. От смрадликата е невероятно да си направите разтвор. Тя не е за пиене. Тя е за мазане, за всякакви неприятни неща, които може да има. Тя много помага. Сварявате на чай и се поливате с нея. Още по-прекрасен е пелинът. За какво се ползва пелина? Някой да знае. За какво го да ти пият? За апетит. За бактерии. Чисти паразити. Чисти паразити. Какво ви коства? Да си направите един чай да се полеете. И ще видите как ще се чувствате след банята. Колко му е? Една шепичка пелин, навсякъде расте. Обикновения пелин, аз не говоря за другия, нали, който се пие специално за паразити. И се пие не по този начин, по който и така нататък. Както и да е. Така. Значи, искам да ви помоля да не ползвате в никакъв случай за пиене етерично масло от риган, което масово се препоръчва. Така. Сега да кажа още нещо ви обещах да кажа за чайното дърво. Ние имаме прекрасно средство за против гъбички, това е лавандулата. И други масла има, но лавандулата е окей, навсякъде има, няма проблем, няма да се изгорите с нея, което е много важно. Другото, нали, тропическо средство е чайното дърво.
То се прави от листата на чайното дърво, клонките и това. Много е добро, обаче за мен е добро за тропически миазми, тропически болести. Ако нашата лавандула не помогне, или оцет или нещо друго, примерно, говоря, нали, за гъбичките конкретно, тогава едва можете да ползвате чайно дърво. То не ви е нужно. Ма изобщо не ви е нужно. Прекрасно може да се справите с нашите. Опитайте. Опитайте, просто опитайте. След това аз много харесвам да се слага в хляба или в някакви кремчета или в някакви десерти, да подслаждам. Ама да подслаждам с нещо, което е приятно и ароматно. Да. Стевия. Нашите контрразузнавачи докараха от Япония 2 стръка стевия, които ги отгледаха. Това е едно от растенията, което е с най-сладко в света. Има и още 2-3 неща, които също стават. Ние имахме прекрасно цвекло. Баба ми правеше такъв петмес вкусен от цвекло. Какво? Сладкото цвекло, за ядене, което е. Сега вече няма, не се отглежда. Както и да е. Има поне захар тръстикова, която е по-добра от другата, рафинираната. Така, стевията е невероятно, ако е истински. Вие може да си отгледате в Института по картофите, край Шумен ли беше, там жените в лабораториите от тези 2 стръка направиха разсъд. И се мъчиха години наред да го поддържат, защото студено в лабораторията няма какво в саксийки. Не искам да говоря за това. Обаче хитрите украинци го купиха и станаха производители на стевия и заляха България с стевия преди години. При това, окей, стевия, добра, при нас не може да расте, защото зимата замръзва. Нали? И сега се продават неща, които нямат нищо общо с стевията, защото е стевиозит, се нарича, подсладителя. И го продават масово на хората. Има много смешни случки, които не са за разказване публично. Така. Съветвам ви да не купувате нищо, на което е написано стевия, защото може да получите проблеми с стомаха. Така. Мои приятели, радиестезисти, отидаха в София да си хапнат в сладкарницата, която открих и после я закриха, защото е фалшива, стевия. И получиха проблеми, на което аз умрях да се смея. Викам, аз като ви казах, че там е буклук, вие защо отивате? Защото човека му е било неудобно да си извади метъра, радиестезични метър и да мери. След което, така. Същото се получава с още нещо, което имаме българите изключително. Това е ентеросана, да ви кажа. Това са пробиотиците, които липсват в хляба и в млекото. Киселото млеко. Така, имаме невероятни производители в Пловдив. Доктор Мария Папазова каза за професор Иван Мургов, че е целунат от Бога за това, което е направил. Невероятни. Съветвам ви това да си го добавяте. Да видите колко, какво, що, нали? И да ги ползвате. Те направиха още нещо, което е с витамин С за грип. И това. Прахчета, да. Да, приключвам. Така, искате ли нещо? Да ви кажа за 2 минути как да познавате етеричното масло истинското. Защото се правят по всякакви методи. Там разбиват клетки, така нататък, въртат ги при студено, при топло. Така. И не са това. Когато отворите шишенцето, за части от секундата трябва да загубите съзнание къде сте. То ви удря силно е. И за лавандулата да кажа как да я ползвате за спане. 2 капки лавандулово масло етерично, върху салфетка се слага до леглото ви. Защото когато заспивате, минаваме в ниво алфа и там всяка едно
един дразнител е твърде висок и може да бутнете. Ако сложите на възглавницата, цяла нощ се кокорите. Ако сложите 5 капки, изобщо няма да заспите и ще дигнете кръвното. 5 капки са много. 2 капки, не повече. Колкото по-малко, толкова по-лечебно от мен, искам да ви го кажа. Години наред се занимавам. От 2000-та година активно с ароматерапия. Така че другите неща ги има в интернет, навсякъде по учебниците сте ги написали и така. Не прекалявайте с едно и също масло. Желателно е в вашите кремове, няколко крема да имате, да си сложите различни капчици, по-малко по една капка и да го ползвате. И доверявайте се на сърцето и на вашето тяло. Тялото никога няма да ви излъже. Никога. Разбирате ли? Ако вашето тяло казва не, значи вие казвате не. Лесно могат да ви манипулират, когато ви внушат страх. Внушават ви страх, което е смешно, нелогично и така нататък. Но искам да ви кажа, страх и под някаква емоция. Никога не взимайте решение, когато се страхувате или когато са ви навили. Преспете, народа е казал, утрото е по-мъдро от вечерта. Желая ви да сте здрави. Благодарим. Вярвате от нас. Благодаря, много мило. Комплименти от нас, благодаря. Маля, няма защо.